в анкетата. Също интересен състезател, млад. Различна. Работи със своята майка, Кристина Ливинска. Страхотен екип са. Познавам ги лично, тя много се вълнува. Като всяка една майка, разбира се. Нестандартна и различна Лиляна. Браво, съчетание без груба грешка. Ефектно. Добър лице израз, хубава пластика на тялото, красиви дълги ръце, има Лиляна търкаля топката. Да, и тежко състезание, предвид това, че не успя да спечели квота за Олимпийските игри. Тази година я видяхме доста разклатена в началото през месец януари, когато за първи път показа съчетанията си в италианската серия А. Нетипично за нея много грешки, но с всяко следващо състезание, като че ли започва да навлиза в форма. Това, което мога да кажа, че говорих с нейната майка по този тема още в началото на сезона. Тя ми каза, че не се страхуват от това да показват новите си композиции, че не се притесняват, че тя гано влезе в състезанията, толкова по-добре ще бъде на важните стартове през годината. Да. Така че те не го приемаха още